много години. За много години, приятели. Ето ги хубавите на маски да български. Мошка 250, член на група на село, на квартал Поляните, Петрич. Квартал Поляните, Петрич, както винаги, уникални, много шарни, много пъстри. Ще ни отдаме доста време, ми се вляза тук. Нека имаме... Която виждате, ви напомня, че е създадена преди повече от 40 години. Традицията в Петрич, квартал Поляните, е жива. Участват много млади хора, участват почти целият квартал. Обичана сърва. Добре дошли на старшинарска група на квартал Поляните, град Петрич. Ето ви хубавите старци, красиви, атрактивни пендари. Много пендар, браво! Yeah.